че ми е моменевено сърце за тебе родено, невено моменевено, изгоря младо и зелено, че ми е моменевено сърце за тебе родено. Щупи рамото, че ми се щупи рамото и по пралята отидох по ора, че ми се щупи рамото, че ми се щупи рамото и по пралята. На слънце помолих, залязвай слънце по-скоро, че ще във все вода и да. Кога накрая излязох и се на слънце помолих, залязвай слънце по-скоро, че ще във все вода и да. Значи какао се разгрева нещо. Малка поправка в името, това е какао ди бобоне. Какао ди бобоне. Какао ди бобоне, мисля, че много му харесва това. То, защото му напомня на неговите баби и дядовци по баща от Конго. Светово. Чуденците ми се усмихнаха, видя ли? Това много се върля като така. И така, аз се вълнувам, защото се намирам на пешеходната пътека на главната улица в столицата. Булевард Витош. И значи като се насочиш на там погледа, директно виждаш църквата Света Неделя. Аз много съм чела за нея, само по очертанието мога да я позная. И тук виждаш заведения, капанчета, барчета, туити, унуити, хора, софиянци, от столицата. И сега имам намерение да се ходя така по пешеходната. Не е като нашата конфекция. Не, 50% само бокусите са извадили. Не съм гледах. Това е. Значи аз и малкия какао сме недоволни от състоянието на хигиената. На кое? Състоянието на хигиената в град София. Значи гледай за какво става въпрос. То не са бокуци, то не е чудо. Уж разделно, всеки си хвърля където иска. Аз като съм пътувала... София не е разделно с букулка. Пътувала съм в чужбина, не съм. И там, нали какао? И там всичко е така на три пъти, разделно. Нали? Ето и той недоволен. Така, скандал, пълен скандал. Еми ето ни пред Народен театър Иван Васов. Значи, много е.
Значи отговаря на всички стандарти, които така, съм виждала по чужбина. Това, което четох за театъра, най-много ме впечатля, че има... Чакай, татка, чудя. Това, което много впечатлява тук, че виждаме една колонада, която препраща към древна Гърция, храмовете, разбираш ли? Тук наблюдаваме една еклектика, много сложна дума, едва ми я прочетох, значи то не беше еплепика, Епилепсия? Еклектика се казва. Виждаме антични мотиви, виждаме барок, пример за необарок в архитектурата. Значи, строена е началото на 20 век от... слушай ли ма какво така? Какво правим? Ако ще му снимаш, снимай. От виенски архитекти. Какво друго беше? Бил е жълт на цвят. После е горял и се благодетелствува. Значи вие сте обогатили познанията си по история. Четох. Във влак, докато ядохте от кокошката. Аз, защото имам интернет в България и направих си труда да не съм неука, защото много народ се прави много интересно, нищо не знаят. И аз тук пак ограмотих се. Колко знам, тук са реставрирали наскоро. Вижте златните мотиви. За правилни последствия. И много среща тук се събира младежта. Всяка вечер тук всичко, що е младо, се събира. И съответно пият, слушат, даманджани слушат. Нали? И така. И много хубаво тук, сега позаде слънце. Всички ме гледат, явно съм атрактивна. Ама то така. Вие сте звезда. Да. Така? Колко да ви кажа? Фонтаните вечер ги очаквам да видя как светят. Те светят. Значи в Куртово Конара има план да има фонтани, които пеят. Да, не знам кмета дали ще осъществи тя планове. Ама нищо чудно, аз сега с моите стипендия европейски да успея. Да му помогна. Какво учите в Куртово Конаре? Истия въпрос. Какво уча? Уча и работя върху себе си. Какво очакваш да ти кажа? Значи завършила съм гимназия с усилено изучаване на чужди езици. Но понеже учителката беше от друг град и не си даваше много зор да ми обучава. И аз ходех в наше читалище в Куртово Конаре, читалище Народна просвета, с разширено изучаване на английски и малко китайски. Малко. Да, и имаше и компютърна грамотност, знам как да влизам в Google, знам как да боравя до някъде с Facebook, защото нали да сложа снимките от чужбина, от страната и чужбина. И така гледа по четите. Бачи, колонка. Много впечатлява. То голямо бе, то голямо. Искам да скача отгоре, ама не може. Много яко. Гле, какъв капитал. Чела съм, че това се казва капитал. И направих с труда да влеза вътре. Малко трудно ме пуснаха, но влезвах. И има един така нов фоайе, много лачен, мрамор, ще ти казвам, мрамор. И впечатляващо. Не е да не е впечатляващо. Виж какво така? Говори ми, говори ми. Заплатихте ли таксите? Тук има такси. Не, те като ми видяха такава... Членска карта ви извадиха. Те по началото ми е изписано, че съм добри намерения.
И така, мисля, всички ме харесват. Симпатична съм. Имам особено с това гирлянче, много впечатлявам. И така. Ето на колона, виж ми сянката на Антош. Че толкова скрива, милата. И така, айде. Чао. Ма по-близко трябва да си като го казваш, да знаеш. Ето я, бе! Гледай! Това е! Оле! Честито! Не мога да се вярвам. Оле, статуят не са. Охо, чай, че детето ми ще изкочи. Ма тя много не очаква да ме посрещна. Ма тя е голяма, бе. Така ли си я представите? Оле! Ох, ми чака, че те. Моля? Безмълвна съм чакала. Ами голяма и висока е, не знам, надали ще мога да се кача отгоре. Къде е? Не знам дали ще мога да се кача отгоре. При това положение. Но отново ще кажа, добра идея би била да се прави посещение на статуята отгоре. Но е много впечатляващо. Това е злато. Какво е това? Това злато, по нея как блести. Мани! Ко? Златото много блести. Много. Боски, боски. Дайте да повървим Има и по-нататък. птица. Това не е птица, това е букъл, сова. И държи венец друга си. Всичко съм чела, аз всичко знам за нея. Всичко знам. Хайде, заведете ни. Айде. Смайващи. Смайващи. Обязателно трябва да се кача горе. Мисля, че трябва да говорите с кмета да осигури средства за изграждането на асансьор, да инвестира в асансьор. Аз отдавна съм казала, че това е добра идея. Никой не ме чува. Това може би като пробия тук в София. Ставате звезда. Ще ме чуят. Най-после ще ме чуят. Еми, една сбъдната мечта. Аз и статуята на София. Един ден аз обещавам, ще я стигна и ще се кача отгоре. Къде? Покажете ни. Отгоре. Пак покажи. Да се кача отгоре. И горе да се кача един ден. И другата мечта, туристи са към... След малко почва тук протеста и няма да ми е много приятно да участвам, знам си. Това просто искам да кажа много голямо благодаря за цяла България, че ме подкрепи. И така е, и една първата мечта, това е просто изпълнено се. Откъде бяхте? От Куртово Конаре. Конаре. Куртово Конаре. Най-хубавия град. Невена се казва. Невена. Невехне. Тя не вехне. И така, уважаеми зрители, невехнещата Невена от Куртово Конаре с любезно съдействие на общината и кметът Правдолюб Груев. Правдолюб Груев. Ви благодарим за днешната разходка. Дано сте се забавлявали.